It's more than 100% growth than last year. Едно, две, три. Работи! Здравейте, България! И Македония! Много се вълнувам, защото изпълних една малка крачка, една цел. Имаме в екипа си хора, които взимат автомобили. Поздравления още един път! И преди да изнеса една кратка реч, ще дам на по-добрата половинка да каже това, което чувства, това, което мисли, и след това съм аз. Били мъже, които ще идвате отпред, има ли желаещи? Има! Ползвайте фонди от ден, не си личи, че съм червен, нали? Така. Най-важното, което искам да кажа, защото съм бил партньор на 6%. Доста хора тук има, които са на 6%. Началните, малките нива, това, че е малко ниво, не значи, че не е крачка. Казвате си, бре, колко звучи, така ли е? Ехо! И си казвате, бре, колко е хубаво на сцената, хората колко са усмихнати, колко са щастливи, направо като приказ. И си го пожелавате, аз съм убеден. Обаче си казвате, да, но тези хора са доста време в бизнеса и аз дали ще мога. Знам го това чувство много добре, защото аз като бях на 6% седях и си казах, не може тези хора да могат, аз да не мога. Затова, мили партньори, можете го. Днес е деня, в който ще сложите нова страница във вашия спомен за днес. И той ще бъде реалност, когато наистина утре излезете и се борите за вашата цел. Каквато и да е тя? Няма невъзможно. Въпросът е какво мислите, как го чувствате, наистина ли ще се ангажирате, готови ли сте да се обучавате, защото ние сме самолет. В Ever маркетинга е построен на принципа малко самолетче, още по-малко самолетче, самолет, самолетище, направо изтребител и сувал. Обаче всички тези превозни средства по въздух, защото всички искаме да летим, нали? Човек, който иска да лети, няма да лази. Затова нека да се поздравим още един път за това, че всички сме заедно тук. Всички тези самолетчета имат нужда от една навигационна кула, нали така? Да. Навигационната кула с всички хора по права линия, спонсори, лидери и хора, които носят отговорност за нас. Себастиан Бако и господин Елефтерио. И
Те ни навигират на места, където е облачно, където е трудно, където не виждаме, водиме се само от чувството. И ако ние се доверим, ще има умението да излетим, ще има умението да кацнем, отново да излетим, защото така е бизнеса. Не искате само да растете в пари, в обороти, а искате да растете като личности, водете се от кулата, да си задавате въпроса, аз имам чувство, че сега в лява атмосфера не е добре. Кулата знае. Този пример го ползвам от хората, с които директно работим. Теодор Торнев и Кремена Панчева. Отвърсени благодарим. Благодарим на групата, която ми се, също ми се довери да работим здраво. Ние само изпълняваме. Творим до една малка степен, защото ако няма творците, как ще станеш лидер? За мен лидерството е да направиш перфектния баланс със себе. Така че през новата 2015 ви желая да направите един добър баланс със себето, да се водите и когато наистина се научите да водите, в един момент ще съзнаете, че вие сте водачи. Благодаря. Аз пак ще дойда на сцената. Харесва ми тук. Имаме минаха 5 минути. Станаха 6. Мен ми харесва тук, така че пожелавам ви на всички 6%. Следващия път да бъдете тук за топ спонсориране, за нови оргалидери, нови бронзови оргалидери, нови сребърни оргалидери. Ще си позволя да кажа един разговор с Теодор Торнев. Той каза, брат, трябва да сме повече сребра, за да имаме повече хора да поведем, защото ние сме борци за свобода, личната ни свобода. И както Васил Левски на времето е правил комитет и много хора са казвали, няма как да стане и свъргали срещу него, други са го предавали. Той въпреки всичко е останал един символ за всички нас, като личен пример, и за мен това е един от най-добрите спонсори. Така че ние се борим за свобода, да направим живота в България с по-високо качество. Всички хора, които работят и които не знаят за ЕЛР или криворазбрани са разбрани за ЕЛР, те също се борят да се повисят качеството на живот. Просто нека бъдем хора, когато говорим с тях, да отворим сърцата си, душите си и да обуваме обувките на хората, за да осъзнаем истинската причина, заради която ЕЛР ще им даде възможността да се борят за по-високо качество на живот. През 2015 на всички ви желая повече качество във вашия живот. Благодаря.